Здравейте, аз съм Галя Дензел. В днешната 5 минутка работим тонус за корем, легнали по гръб. Вземете малка възглавничка. Винаги, когато сте по гръб, работете с нещо под главата. Легнали сме по гръб и тук ще изследваме позицията на таза. Добрата неутрална позиция за работа върху тонуса и възстановяването на корема е повисната кост. Може да я напипате, като поставите ръцете в триъгълник, показалците и палците в триъгълник и сложите показалците, ето по този начин, на таза. Повисната кост и крилцата на таза, тези видими кости на таза, би трябвало да са в една равнина, успоредна на тавана. Когато таза ви е неутрален, обичайно има мъничка извивка под кръста. Много често в много техники за работа върху корема, особено в фитнес обстановка, има указание да натиснете кръста към земята. Което обаче, ако натиснете кръста към земята, ще забележите как повисната кост се вдига нагоре. Ако сте прави, това би било еквивалент на ето такова позициониране на таза, което не позволява на глутеусите да работят, големите мускули на таза отзад, както и не позволява на корема и на тазовото дъно да се натоварват оптимално. Затова, легнали по гръб с неутрален таз. От тази позиция искам да вдишате, да издишате и да усетите как издишването само по себе си лекичко прибира пупа към земята и след това да отпуснете. И отново поемете въздух, отваряйте целия гръден кош, издишайте и забележете как пупа лекичко се прибира към гръбначния стълб и към земята. И нека отново да направим трети път. Поемете въздух, ребрата се отварят в страни, издишайте и ще усетите как пупа лекичко се прибира към гръбначния стълб. От тази позиция ще започнем следващите две упражнения. Поемете въздух, издишайте и нека бавничко отлепим единия крак от земята, без да позволяваме на таза да се накланя, усуква и променя позиция. И пуснете. И нека да направим от другата страна. Поемете въздух, издишайте. Нека другото коляно се вдигне. Ще повторим още няколко пъти. Поемате въздух, издишвате. И наблюдавате таза да остане стабилен. И един последен път. 20-тина пъти направете в личната си тренировка от дома. Нека сега да поемем въздух, да издишаме и да вдигнем коленете в позиция масичка. Под бедрицата е хоризонтална на земята. Отново държите таза в неутралната му позиция, така че повисната кост и крилцата на таза да са неутрални. Поемате въздух, издишвате, докосвате земя. Отново вдишвате, издишвате, докосвате с другото кръче. И нека да направим 5 общо, просто за да може да изучите техниката, а в домашни условия нека да са 20-тина. Ще пуснем стъпалата на земята обратно. В третата част от това упражнение поемате въздух, издишвате и нека да си изпънете крак пред себе си. Ще върнете обратно. Отново следите за позицията на таза. Поемате въздух, издишвате. Другия крак се изпъва пред вас. Отново ви напомням, че идеята е таза да остане неподвижен. Тренирате мускулите на корема рефлекторно, да могат да отговарят правилно на движенията в долната и горната част на тялото. И за финал, четвъртия и най-труден вариант на това движение. Двете ръце са към тавана, долната част на тялото е в позиция масичка. Поемате въздух, издишвайки. Нека противоположни крак и ръка се спуснат към земята.
през цялото време наблюдавайки, за да остане в тази неутрална позиция, за която говорим. Синхронизирайте движението с издишване и направете 20-тина от всяко. В зависимост от нивото ви в момента, от това от колко време работите по възстановяването на корема, може да ви е възможно да направите само първия вариант или пък да сте по-напреднали и да правите последния. Отново правете 20-тина в 2-3 серии ежедневно и ни пишете как се чувствате. От мен това е за днес. Благодаря ви. За повече елате на www.bg.com. Движете се добре, чувствайте се добре.